Народното събрание Джема Грозданова подчерта, че е необходимо тя да... Професии, които сме приемали в България, няма в тази места, които да се произвеждат. Трябва да бъде търсен начин на промяна на тази ред. Което, което ще направи за него, да му помогнеш да слезе, да ти благодаря, но... Ние от BNP Paribas лични финанси имаме предложение лично за теб. Когато обмислиш да си купиш кола, с кредит е лесно. Бързи и яростни фен. Бонова. Добре, че се... От 23.30 по BTV Comedy. Понякога е... Чакам те долу. Моята в изпражнения. И срамни косми. И през повечето ре. А след какво става, Бурджо? Как си? И облегчава преглъщането и болката за период от 10 часа. Хексорал. Хексорал. Щото Италия футбол следва. Интер разгърна. Хора в качеството си да, така да се натегнат към някои да държават прав. И смъртоносни оръжия. Но заради тясното пространство те не могат да носят екип. Олег, световен шампион за младежи, Марио Слиндик, трети по чертата. Андерс Фана. Потреблението. На практика имаме по-високи акцизи, имаме... Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. 2010 година. Следиш ли ме? Срязвам покрай коста и ще извадя.